Иван не ми се прави на глух. Спаски, има ли някакво значение какво аз ще кажа? Не да знам, кажи нещо, изрази си мнението. Виж, предпочитам да не се караме. Че защо да се караме? Защото ако кажа нещо, ще се скараме. Що ще скараме, бе? Просто обсъждаме варианти къде да отидем, бе. Спаски, каквото и да обсъдим, накрая ще се скараме. Няма да се скараме, бе. Просто кажи къде искаш да отидем, бе. Там, където е тебе са гори, там ще отидем. Ама не може сега да казвам, кажи един път и ти какво искаш. Нищо не искам, просто искам спокойствие. Разбираш ли? Искам спокойствие. Искам на главата да ми е мирно и спокойно. Докато ни кажеш къде се ходи, няма да ти е спокойно, Иване. Добре, искам да отидем на каравана. Не, на каравана не ми се ходи. Ще отидем на аквапарк, защото казват, че било много хубаво и ние никога не сме ходили. Пак добре, че ни избра да ходим на кино. Да гледаме почивка. А? Нищо. Ако смяташ такова настроение да ми тръгваш на почивка, няма да се разберем. Помено на настроението, ма! Мълчиш и нищо не казваш. Ни казвам, защото започваме да се караме. Ето за това, че говоря. Какво правиш, какво струваш, ти правиш така, че да се скараме. Аз ли? Ето това, човек, няма да си правиш да се караш. Няма да не си говоря, започваме да се караме. Зохар, твоя стачата, бе, какво стана? Който и мие? Ти себе си не миеш толкова, ще му падне колата мерка и те са, бе. Панука, аз не съм толкова важен. Важен е колата да гледат, да виждат, че сме големи работа. Али, по-бързо, слънчев брак се пара. Да, и сега. Колата детка измили така беше, бе. На хубаво ли? Не, на лош. От мене. Хвърлях си пак парфюма. Обезмислителя. И ти можеш да се пръскаш. Ставай за мъже. Пръскай по-малко, че е силен тос. Че да не останеш ептен без мисли. Колко ти трябва на тебе? Мечо, мислих си къде да отидем. Нали отиваме на слънчев брак? Къде да отиваме? Да, ама къде по-точно да отиваме там? И къде? Казаха ми на аквапарка да ходим. А какъв тос? Така се казва, бе, де да го знам. Кой ти го каза на тебе? Така се говори в махалата. Не знам. Сега